Здравей, YouTube, аз съм Вичо Проци. Сега ще играем в моя сервер с Iron Man. Здравейте. Да, и той ще ме използва за зомбита, аз ще ги бия с противните. Али да го скелет? Не, без скелет, че съм дразнищи. Ще ги бия цялата нощ. Взимам почти 2 стака легове. Okay. И почваме. Давай. Опа. Аз по доста пускам, защото това е много добро. Ето гледате. И съм без килавра. Накрая на клипа ще покажа. И си малко зомбите. Нали? Аз ще сега ги... Да. Те са най-гадните, защото те... Даже... Мизерници. На свет. И ще играя с Repair Out, да знаете само. Аз ще ги бия. Нали, нинджа! И ако ви харесва клипа, събвайте. Лагаме. Дяволите. Не ме стая, ще ги правя всичките. Сложихам бутушките. Не. Сега ще умра. Не, няма да умра. И да, няма да е цяла нощ, само докато ми свършат броните. Не, всъщност. Чакай само да идем нататък. Не, всъщност ще си взема още едни бутушки. Откритки. Ще си взема направо цял сет. Легове колко имаш? Имам 2 стака. И айде, съжалявам, че идваме да... Чакай малко, бе. Бе, обърках. Добре. Чакай, ще заглуша за малко. Окей. Мисля, че е спала, не съм сигурен. Лаги ми, защо така? Поддявайте. Добре, спри за малко, спри да ги избия, те ще ме лагвали. Колко фъпаса, бе? Моя гъза, кой страна е с фъпаса? Добре, лаги ми, защото хоствам сервера, снимам и тези зомбита ма... Не може, защото има много зомби. Да, в смисъл лаги ме, хоствам сервера, снимам и толкова зомбита просто ма цепят, много ми цепи. Зато и съм странен, паси, иначе нормалното ми 200 и нещо. Не, спри за малко, не ги спавам, искам да обясня нещо. Само да ги избият и ще обясня. Добре, не, стай. И да, искам да кажа, снимам с бандикам. С фрапса номи, къса към тасята, нещо като не инсталирам, нещо ми бъгва и не знам, просто не ми даваш 30 дена, иначе по принцип не я снимам. И първо пишете в коментарите, ако някой знае как се работи с Photoshop. Второ, нали Adobe Photoshop CS6 или просто Photoshop. Второ, ще има ID-та и паса в описанието, IP. И да, снимам вече 4 минути. Това беше от мен.